Вчера купи бай Григори от пазара жив шаран. Хвана ножа да го коли, да го пържи в тиган. Ала хитър бе шарана, ножа щом като съзря, от маперките разтвори. В стаята той полетя, от маперките разтвори. В стаята той полетя, но умен беше бай Григори, света лъч го озари. Крана за вода отвори, стаята той наводни. Бутна масата в средата и на нея се качи. Хвана въдица в ръката, риболова устрои. Хвана въдица в ръката, риболова устрои. Но някой портата отвори и водата се изля. Намръщи се бай Григори, с пръст остана в уста. Литна весел пак шарана и широко се засмя. Не усети той капана и в урната влетя. Не усети той капана и в урната влетя. Но токът беше спрял отдавна, бай Григори не разбра. Спрели са го чак в Трявна, в Тутракан и в Кнежа. В стаята той огън стъкна, фурната постави там. Вътре с ръката бръкна, хвана хитрия шаран. Вътре с ръката бръкна, хвана хитрия шаран. Но нещо го в сърцето ръчна и обзе го тиха жал. Явно рибата е сръчна, щом му прави толкова скал. Замисли се бай Григори и накрая се засмя. Тихо нещо промърмори и взе шарана за жена. Тихо нещо промърмори и взе шарана за жена. Но с черно передже,